every time we touch, I feel the static, and every time we kiss, I reach for the sky. И в хора, аз съм Над и добре в това видео. В момента, както виждате, това е една нова историка, която ще ви разкажа, и благодаря за 11 000 абоната, които още не сме направили според YouTube канала ми или Social Blade, но въпреки всичко днес би трябвало да ги направим, за което ви благодаря адски много, че ме подкрепяте и така нататък, вие си знаете. Но как че историята, която ще ви кажа днес, всъщност е доста интересна. Случи се на един бал и общо взето мой приятел като цяло ми беше поканил на неговият бал, и след което достана с него и приятелите му, ако ще ходят някъде, и всичко беше нормално, в смисъл нямаше никакви инциденти и така нататък. Просто отидохме на само там на самата сбирщина с там родителите му и другите там паски от семейството му. И аз там почти нищо не правих, както аз бях буквално най-малки и всички останали бяха на по 18-19. Но как е, добре, това мина добре, след което решиха да отидеме, след като свърши самия бал, там ядохме и така нататък, пиетето беше след самия бал, като свърши, и стана, смисъл, почва се съмня, че е сказано, стана около 7-8 часа, дори по-рано да беше, нямам никаква представа. И просто бях, добре, дайте се разотиваме, бала свърши и така нататък. И след което бяха, добре, дайте ходим на дискотека. И аз бях, аз няма посмъртно как да влеза в тази дискотека. И те са спокойно и това. Дадоха ми някаква лична карта, някакъв там приятел, там техен нещо от сорта се е бил изгубил или не знам аз какво. Така цяло обдаха ми личната карта, не изглеждаше въобще като мене, просто ми казаха, отиваш, просто показваш и влизаш, това е, това посмъртно някак се случи. Но ти да видиш, всъщност се случи, както аз не предполагах. Тоест отиваме в дискотеката, беше някакъв студентски град, нямам никаква представа къде беше буквално. Никакъв спомен нямам, наистина. И общо отиваме, показваме си, че там всичките личните карти, и аз буквално, разбирате ли, бях най-нисък от всичките. Тоест аз при не съм нисък, около 1,85 м съм, но бях по-нисък от тях. Всички бяха по 1,95 м, някъде кажем, 2 метра. И общо си показваме личните карти, влизаме, и разбирате ли, не знаете как е в дискотеките, още повече в студентски град, просто влизате и буквално музиката трябва да е толкова усилена, че ти не можеш да чуеш вътрешните мисли по дяволите, и толкова е усилена, че просто пикнята ти, паската ти се мъндръса на 360 градуса. След което като цяло си влизаме, ден си си нищо, кой знае колко сериозно. Това беше само за 30 минутки някъде, докато не вкараха напитките. Пийте, деца, пийте, защото трябва да се напиете, приятелите. Да. И да не говорим това, че беше пълно. Все пак хората завършваха, всеки ходеше на някакви дискотеки и беше буквално претъпкано. Все едно беше като дупа и гащи. Да, това е най-доброто описание. И като цяло всички се блъскаха. Разбирате ли, не беше нещо от сорта на някакво танцуване, разбираш, просто всички подскачаха и се въртяха някакви такива прости. И аз, как не съм много по танцуването, просто седях, гледах и им се смеех с още едно момиче от компанията. И докато този пича, който не влезна така в малко по-сериозното напито състояние, което се нарича свръхнапитост, примерно. И общо всички си танцуват така нататък. И пича реши, че ще бъде много яко просто да си събуе гащите и си мъндърса патката около цялото заведение. И аз лично разбирам това, че подявалите щастливия живот вече завършил си и си на заведение и си напил като животно, но не мисля, че е задължително си събудиш гащи и си мъндърсаш патката из цялото заведение. Но как е, факт е, събуди гащи и просто започна да обикаля заведението. В смисъл не танцуваше, как ще бъде гнусно, подявалите. Някакъв пича си събуди гащата и си търка патката до тебе. Това е гадно и общо взето почна да се, смисъл да се бутат там и хората така нататък. И разбирате ли, когато такова нещо се случи, смисъл се забелязва на камери и такива работи. И така както моят приятел беше с червена коса по това време, също той винаги си е бил червена коса. И аз също тогава бях с червена коса, т.е. той не беше точно червена, беше нещо като червен кичур или нещо от сорта. И на камерите виждате ли червена коса, и аз също съм с червена коса. И печагата буквално не знам къде отидем. Не знам, наистина просто обикаля и изведнъж просто се скрие някъде, просто изчезне нещо от сорта. И буквално само някакво идва до мен, разбирате ли, тия от охраната си някакво излизи веднага, аз че what the fuck, какво съм направил? И сега някакво, ме хващат, разбираш ли, и сега някакво излизат на вратата, и сега някакво,
не ме изфърлиха буквално като мръсничо коте, но буквално ще някакво такова ме блъснаха и аз взех си че какво става, пичове, объркахте ме. И те не сме те объркали, друг червена коса, аз не виждам, аз на имошни с червена коса. И те с някакво въобще не ми се обясня, защото иначе ще плащаш глоба. Добре, извинете, просто истина ще да остане да поспора за тази глоба, както аз лично много обичам да спора за неща, които не са в правилата. И общо взето, аз си стоях отвънка около 30 минути, никой не излезе да ме види. Благодаря ви, приятели, обичам ви, най-добрите сте. И общо взето, след което изкараха и моят така доста добър приятел и по-якото нещо беше, че го изкараха буквално без гащи, без абсолютно нищо. Просто го изхвърлиха от самото заведение и това е, и беше странно до живота, това е. И благодаря, че ме гледахте, аз бях Нат и аз ще ми следващото видео. Ако видеото ви харесва, не забравяйте да го харесате, удирайте се, ако сте го направили и ще ми следващото видео. Чао!